Здравейте всички! Добре дошли в Admitat Academy. Казвам се Анна Головашченко и съм Country Manager България в Admitat. В днешното ни видео ще разгледаме инструменти, които помагат на нашите издатели да работят ефективно. Ще използвам тестовия ни акаунт и ще споделя екрана си, за да демонстрирам как работят инструментите. Ще ви запозная с най-важните и най-често използвани инструменти. С инструменти, които използват всички издатели, както начинаещи, така и напреднали. В тестовия ни акаунт имаме достъп до рекламодателя Foodshop.bg. Те продават обувки. Ще използвам линка на рекламодателя, за да тествам всичките инструменти. Affiliate линк, към който издатели получават достъп след като кандидатстват, е уникален за всеки издател. Той винаги води към главната страница на сайта на рекламодателя. В повечето случаи издатели искат да водят своите потребители към конкретна категория или към конкретен товар на сайта на рекламодателя. Например, пишете ревю за някой смартфон. По-логично ще бъде, ако сложите линка към точно този смартфон, към точно този модел на смартфон, за който разказвате. За да направите конкретен линк от сайта на рекламодателя да бъде Affiliate, трябва да го вземете директно от сайта на рекламодателя и да се възползвате от нашия инструмент Deep Link. Как се прави? Влизаме в сайта на рекламодателя. Избираме, например, мъжки обувки. И, например, избираме някой конкретен товар. Ето тези кецове. Копираме линка. Намираме в инструменти Deep Link. Първо избираме рекламен канал. Имаме само един. Избираме рекламодател, с който ще работим. И слагаме линка. Натискаме Generate. И ето вече имаме линк, който стана Affiliate. Копираме го и го слагаме в своя рекламен канал. Сега вече линкът е активен и всичките действия, които се извършват чрез него, ще се отразяват в статистиката на Admitat. Да уточня, че можете наведнъж да пуснете няколко линкове в Deep Link и да ги направите Affiliate, дори са 10 или 20. Да коментирам какво е SubID. SubID е параметър, който можете да добавите към линкове, за да видите чрез кои линкове се извършват повече действия. И после можете да анализирате какво харесва вашата аудитория. Например, пишете две статии. Една за дрехи, а друга за обувки. Ако по-късно искате да разберете от коя статия има повече продажби, трябва да маркирате линкове с SubID. Примерно, моя линк ще води потребители към обувки. Нека моето SubID ще бъде Shoes. Направя го и сега пак трябва да натисна Generate. И ето виждаме в самия линк SubID. После, когато анализирате вашата статистика, ще можете да сортирате действия според SubID-та. Копирам този готов Deep Link, за да тествам с него следващите инструменти. Сега искам да разгледаме Short Link. Този инструмент е особено уникален, ако размествате линкове в социалните мрежи, защото там линковете се виждат. И за да потребителите ги възприемат по-лесно, предлагаме Short Links. Поставям линка. И ето вече е готов линкът. Копирам го. Следващия инструмент е Link Checker. Намираме го. Тук можете да проверите дали линкът работи. Този инструмент може да се използва, ако издателят пише линка самостоятелно или, например, го съкращава с някой друг сервис. Проверяваме дали линкът, който току-що направихме, работи. Поставяме го. Чек за линк. И виждаме, че всичко с него е наред. Следващия инструмент – Broken Links. Ето го. Тук можете да видите линкове, които спряха да работят. Линкове могат да не работят по няколко причини. Например, програмата е спряна или рекламните материали на рекламодателя бяха изтрити, защото кампанията вече не е активна. Причини винаги се пише срещу линкове, които не работят. Следващия инструмент, с който искам да ви запозная, са Coupons and Promo Codes. Т.е. намаление и промокодове. Този инструмент е необходим за издатели, които споделят със своята аудитория информация за намаление в магазини. Ние работим с Foodshop. Пишем името на магазина. Намираме го.
Ето в момента Foodshop предлага един промокод Flash20. Тук можем да видим подробна информация за промокод. Какво точно се предлага? Минус 20% например. Как се изписва в самия промокод? До кога е активен Unlimited? За да вземем линк, който ще води към нужната страница, натискаме код и копираме линкът. Да уточня, че директен линк, който виждаме долу, ще води нашите потребители към главната страница на рекламодателя. И ако искаме да ги водим точно към страницата с намаление, трябва да копираме горния линк. Копираме го и го проверяваме. Ето го горе. Когато вашите потребители ще минават чрез този линк, ще видят горе информация за промокод. Следващия инструмент, за който искам да спомена, е AdMeTat Extension. Това е разширение на AdMeTat, което предлага голяма функционалност. След инсталирането му ще видите, че всички инструменти, за които ви разказах, Deep Links, Short Links и други, има в това разширение. За някои издатели е по-удобно да използват точно него. И накрая искам да коментирам инструмент MoneyLink. Инструментът MoneyLink е нужен на сайтове, в които има много директни линкове. В повечето случаи това са форуми. Там потребителите постват линкове много често. Този инструмент автоматично прави директни линкове в сайта ви Affiliate. Натискаме Monetize Links и системата ни предлага да посочим AdSpace, т.е. рекламния канал. Ние в момента нямаме подходящ рекламен канал, обаче след като регистрирате подходящия рекламен канал, например форум, системата ще ви предложи скрипт, който трябва да се сложи в сайта. Това е всичко за днес. Ако имате въпроси, пишете ги долу в коментари. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Благодаря за вниманието. Чао, чао!